Гледах ви, бяхте невероятен. Мерси. Жалко, че беше за последно. Сега са други времена. Появиха се нови лица. Зрителите тях търсят. Изненада. Бихте ли си сменили местата? Жалко ми за теб, Асане. Къде си? Театър. Свърши ли представлението? Аз няма да играя. Трудно се носи успех. Ти не си същия човек. Защото съм алкохолик ли? Даже не си същия актьор. Къде е Ая? И ти не мислиш, че съм алкохолик? Дяволите са си твои. Чингедон. Щастни. Дребна душица. Стига вече! Не ми пука, бе. Ти с театъра приключи. Какво е за вас театъра? Може ли пак от начало?